Здравейте в Зона Здраве, аз съм Ваня. Днешното начало е с помощта на цифрите. 246 милиона души в света са със засегнато зрение. 39 милиона са напълно слепи. 246 милиона са слабо зрящи. 80% от причините за всичко това са напълно лечими. Сега оставям статистиката на страна и отдавам значение на опита от една страна и на спокойствието от друга, което проистича от контакта с един добър специалист. Доктор Трошев е тук в студиото. Добре дошъл, доктор Трошев. Здравейте. Защо е важно да изследваме зрението си? Зрението е най-важното сетиво на човека. И бих искал с две-три думи да обясня на вашите зрители кои са важните моменти в развитието на човешкото зрение. Не случайно 1/3 от човешкия мозък е заета с това да обработва и да възприема светлината и да обработва сигналите. Човек, който не вижда добре, не живее добре. И трябва да ви кажа от моите пациенти, които знам, много често бързо ослепелите хора психически се променят. След проглеждането се получава една коренна промяна в поведението на тези пациенти. С две думи да започна. Зрението при новородените е много ниско. Счита се, че от порядъка на около 1%. Още в първия месец зрението вече достига 10%, като до края на първата година детето се смята, че вижда около 100%. Все още зрението му не е така добре развито, с всичките му функции и характеристики. Важен момент в развитието е това на 3-4 годишна възраст. Тогава се проявяват първите симптоми на различни хиперметропии, амблиопии. Това са, което означава далекогледството. Когато има разлика в далекогледството на двете очи, тогава има възможност да се развие амблиопия или така нареченото мързеливо око. Аз пак ще се поддам на влиянието на цифрите, ама изчетох някъде, че всяко четвърто дете сега има проблеми с зрението. Те са от друг характер, по-скоро от това, че, както казах, те са далекогледи повечето деца и тъй като съвременното детство е много свързано с компютрите, а пък близкото зрение натоварва повече зрителния анализатор, затова имат и проблеми. Едно време също е имало също толкова далекогледство сред децата, но тогава повече се играеше навън и затова не се усещаше този проблем. Мързеливото око трябва да кажа, че е нещо, което напълно се лекува в детска възраст. Неговото лечение е свързано с носенето на очила. Какво е всъщност мързеливо око? Не може да адаптира. Мързеливото око е напълно здраво око, но което поради някаква причина, най-често далекогледство, не успява да изгради връзки с мозъка. Ако другото око превалира, подчиненото око остава мързеливо. Тъй като изграждането на връзките между окото и мозъка се завършва до 7 годишна възраст. Това е периода, в който се счита, че може да се лекува мързеливо око. След тази възраст това вече почти е невъзможно. Затова е много важно на 3-4 годишна възраст профилактично децата да бъдат прегледани. Когато мързеливото око е свързано с изкривяване на същото око, това е забележимо от родителите и най-често проблема на време се захващаме с него и го решаваме. Ако обаче няма кривогледство, ние няма как да разберем, че детето не вижда с едното си око. Затова най-добре препоръчвам на всички родители на 3-4 годишна възраст и на 7 годишна възраст задължително трябва да се направи един профилактичен преглед. За децата прегледът е абсолютно безболезнен, приятен, различни картинки се показват и така. Следващия етап от развитието на зрението, това е възрастта 18-28 годишна възраст. Счита се, че това е възрастта в декадата от човешкия живот, в която зрението е най-силно. Тогава то достига своя максимум. 18 до 28. От 18 до 28 годишна възраст. След 28 годишна възраст започва вече да намалява. Това са нормалните процеси на старение на зрителното на окото. Към 45-6 годишна възраст започва така наречената пресбиопия. Това е момента, в който окото вече не може да акомодира, т.е. да вижда наблизко. Причината за това е от една страна отслабване на мускула, който осъществява акомодацията, от друга страна е започването на твърдяването на лещата.
Това се нарича факосклероза, не перде. Самата леща, такъв е естественият ход на развитие, че тя от желеподобна маса започва леко да се твърдява, образува се те нареченото ядро на лещата. Тя става трудно повратлива, не може да се променя формата и затова човек вече започва да не вижда наблизо. Това е за някои хора много драматичен момент, защото изведнъж осъзнава, че трябва да на 40 колко беше? 45-6 годишна възраст. Да. След 60 годишна възраст тази факосклероза е изразена в повечето хора. При някои тя се развива малко по-бързо, започва да се оформя така нареченото вътрешно перде, катаракта. Именно това помътняване на лещата се нарича катаракта. Ще подхващаме тази катаракта. Аз само да кажа 910-290 е телефонът за зрителите, ако желаете да зададете въпросите си към доктор Трошев. Моите въпроси сега започват. Всъщност, какво се случва в окото? Да говорим първо за структурата, за лещата, за функцията и имаме и малко филмче. Ще погледаме и междувременно вие ще казвате. Какво ни позволява да правим лещата? Или изобщо го структурирате както намерите за добре? Най-лесно за обяснение за как функционира човешкото око, това е ако сравним човешкото око с фотоапарат. Както фотоапарата има обектив и лента, която е в съвременните фотоапарати е заместена от плаки, които приемат светлината. Та обектива е изграден от две лещи. При човешкото око ролята на обектив се играе от роговицата, която има пречупвателна сила около 41-2 диоптера и зад нея се намира лещата. Лещата се намира всъщност зад ириса. Ириса има формата на блендата на обектива. Тук какво виждаме? Тук виждаме лещата, която е отзади, която е с тези хаптики се наричат. Това филмче е демонстрация на рефрактивна хирургия, за това ще говорим по-нататък. Всъщност помътняване на тази леща се нарича катаракта или вътрешно перде. Целта на лечението е, което по-нататък ще говорим. Всъщност лещата променя пречупвателната способност на окото. Нали така? Или не е така? Това е този принцип, обектив, смисъла на този обектив е да така да събере слънчевите лъчи, че да ги фокусира върху ретината. Имаме зрител, можем ли сега да го изслушаме, да чуем въпроса? Слушаме ви. Добър ден. Здравейте. Искам да попитам и вашия гост, какво се прави в момента за пигментна дегенерация на ретината изобщо? Аз не чух въпроса. Вие разбрахте? Какво се прави за пигментна дегенерация? За съжаление, пигментната дегенерация на този етап от развитие на медицината нищо не може да се направи, тъй като това е едно вродено хромозомно заболяване, което се унаследява. Обикновено страдат момчетата в един род, много рядко се засягат жени. Има различни форми на пигментен ретинит. Нали за пигментен ретинит ставаше въпрос? Пигментна дегенерация или той е пигментен ретинит, още се нарича. Има различни форми, някои са свързани с глухота, други са само с пигментна форма и при тях се получава едно хронично и постоянно унищожаване на клетките на ретината. И пациентите започват да виждат като в тунел, като този тунел все повече се ограничава и накрая се води до пълна слепота. За жалост все още нищо не може да се направи. Има правени различни опити за хирургия на ретина, но те са в много начален етап и само в някои страни се правят съвсем като опит единствено. Единственото, което правим в момента в България, това е да предскажем, да помогнем на роднините дали може да се развие в рода. Това е, за съжаление. За съжаление, да. Стигнахме до лещата. Като структура и функция разглеждаме. Въпросът ми е, тя ли ни позволява да четем наблизо, да гледаме надалече? Точно така, да. Роговицата, която казах, че има около 40 диоптера, тя не може да се променя формата. Това е предната лъскава част на окото. Докато лещата при младите хора може да се променя формата. Нейната пречупвателна сила е около 22 диоптера и когато се напрегне акомодационния мускул, тя се увеличава диоптера с около 4-5 диоптера при младите хора.
След 45 годишна възраст вече не може с тези 4-5, а само с 1-2 диоптера. Затова се слага очила, за да може да се вижда наблизо. Да помогнем на тази леща. Съвременните лещи, тъй наречените мултифокални лещи, които се вграждат в окото, имат способността да акомодират. Т.е. не да акомодират, а да действат като мултифокалните очила. С тях човек може да вижда и надалече, наблизо, ако е правилно изчислена леща като диоптер. Защо едни хора развиват катаракта, други не развиват? Подложени сме горе-долу на еднакви рискови фактори. Божа работа ли е това? Да, почти всички хора развиват катаракта в различна степен. След определена възраст. Както казах, това е част от естественото старение на човешката леща. Тъй като тя с годините става все по-плътна и по-твърда, самата леща. При някои хора това е свързано с помътняване на структурата на лещата и затова се развива тази катаракта. Но трябва да ви кажа, че това е най-често правената операция в света. За България годишно се правят около 35 000-40 000 катаракти. Това е най-честата хирургия в медицината изобщо. Изобщо, да. Само за България около 40 000 операции се правят годишно. В Чехия, която е с населението почти колкото България, този брой е 140 000. Ние се намираме в долната половина на статистиката случая. Въпреки, че... И то не защото честотата е по-малка, защото се правят по-малко операции. Правят се по-малко, защото хората все още се плашат. Да. Не бива да се плашат. Ние ще стигнем и до там и ще кажем колко не е страшно. Да. Причините да ми разнищите за катарактата, те предполагам, че не са кой знае колко. Много предвид това, което казахте, че така или иначе всички се стигаме до там. Да. Все пак... Има много фактори, които подмагат по-ранното или по-бързото развитие на старческото перде. Общо причините катаракти се делят на вродени катаракти, на травматични катаракти, на усложнени катаракти, т.е. резултат на очно заболяване, и на патологични катаракти. Това са катаракти при някои заболявания. Има заболявания, при които по-често се образуват катаракти. Такъв примерен заболявания, свързани с нарушение на калциофосфорната обмяна. Някои, сигурно ваши зрители има, които познават това заболяване. При диабета се образуват катаракти много често. Типичният старчески тип катаракта основно се дели на два вида. Това са наречените кортикални катаракти и нуклеарни катаракти. Нуклеарните катаракти са катаракти, при които, както името показва, нуклеус означава ядро на латински, помътнението започва от центъра на лещата. Уплътнява се самото ядро. И там напредването е много бавно във времето, за разлика от кортикалните. Кортикс означава черупка на латински. Там повърхностните слоеве помътняват, там доста по-бързо се развива тази катаракта и по-рано да се предприема оперативно лечение. Като почнахме превода, да кажем, че катаракта е водопад? Да, катаракта е водопад на гръцки. На български е старческо перде. Може би нашия народ го приличава на перде, а пък при тях го приличават на падаща вода. Да, сега сгоден случай да кажем е защо като перде се оприличава. Свързано е с признаците, предполагам, или не е свързано? Да, с признаците е свързано. Да кажем за признаците. Кое е това, което ни пуска червената лампа, светва червената лампа? В съвсем началните стадии, когато все още няма намаление на зрението, първите симптоми, които забелязват хората, това е, че им сълзят по-често очите, особено на слънце. Понякога е затруднено, им се затруднява зрението на слънце, в вечерно време по-добре се чувстват. Това е един от първите симптоми. Светлината ги затормозява. Дразни ги светлината. В такива моменти е много важно, задължително да се направи преглед, защото тези симптоми много често съвпадат с симптомите на една начална глаукома. И ние трябва да отграничим дали има високо очно налягане, което е глаукомата, или признаците се дължат единствено на катарактата. Кое е по-добра прогноза, бързам да питам? Естествено катарактата. Добре. Глаукомата има добра прогноза при съвременното лечение, но там трябва на време да се хванат нещата, да има голямо доверие между пациента и лекаря,
т.е. да се довери достатъчно на лекаря, за да свърши както трябва своята работа. По-нататък катарактата, когато се развива, започва постепенно да пада зрението, започва да виждат мъгливо, докато напълно загуби функция окото, спре да различава светлина. Колкото и напреднала да е катарактата, характерното за нея е, че светлината винаги може да се различи от коя посока идва. Това е нареченото перцепция, проекция, луцисерта, което означава, че светлината се долавя и се определя посоката. А също така и каква е на цвят тази светлина. Ако вече не може да се вижда и светлина, това означава, че освен катарактата има и нещо друго. Двете очи ли засяга? Тоест, ако е засегнато първо едното око, това предполага ли, че ще се засегне и другото? Обикновено, като всяко заболяване, очите, знаете, че те са действат като един орган, те са две очи като един орган. Действат много често заболяванията са на двете очи, но обикновено са в различен стадий на развитие. Когато има много рядко е само на едното око, обикновено в такъв момент, в такъв случай има някакъв травматичен момент или пък някакво заболяване на окото. Но обикновено, правейки едното око, след известно време и другото око също се налага да се направи такава процедура. Някъде зачетох един любопитен факт, че с картините на Моне можеш да проследиш катарактата в една разгърната клиника и след това, след операцията, съответно, как се възприемат всички неща по различен начин. Промяна в цветовете, първо очертанията, помътняването, промяната в цветовете. Той, например, с Лилаво изобщо не е работил точно в този период. Тоест катаракта е бил, така? Да, и след това започва да се променя съответно визията. Добре, преодолява ли се с очила? Не може да се преодолее, защото лещата е с намалена прозрачност. В такъв случай стигаме до лечението. При установена катаракта как се процедира? Зачетох някъде, че е имало период, в който трябва да озрее катарактата, после да се оперира. Сега предполагам, че е толкова напреднала медицина, изобщо не се стига до това. Да. До консервативно лечение не се стига. Тоест не говорим. Да. Да? Аз работя от 1992 година, още от 1994-та оперирам катаракти. Спомням се почти като история на медицината, откъде започнахме тогава. Те наречените интракапсулни екстракции правихме, след това преминахме на екстракапсулни екстракции. От 2000 години аз съм от първия в града, който работи с подновата методика. 2000-та година. От 2000-та година, да. Имам всички апарати, които са излизали, даже в момента имам най-съвременния апарат за факохирургия. За това спокойствие говорих. Да. И мога да кажа, че просто нещата се развиха фантастично бързо. Ако тогава, 1992 година, един опериран пациент трябваше 3 дена да не става от леглото, че след това един месец при връзки, че сваляне на конци, че след това изписане на очила, които са 10-11 диоптера, не можеха да свикнат с тях. Това отдавна е забравено. В момента пациентът идва в деня на операцията, подготвяме го, измерваме му лещата, слагаме го на операционната маса. Самата операция продължава 7-8 минути, като упойката е само капки. Няма инжекции, няма нищо в окото. 2 часа след операцията отваряме окото, обикновено вече виждат добре. На другия ден може да шофира, ако иска. Звучи като фантазия. Наистина, ние имаме какво да гледаме и да говорите междувременно. Преди това обаче искам да ви попитам и това. Има ли различна техника за опериране? Тоест, различни лазери, ултразвук или какво? Основната операция, която се прави, това е с ултразвуков апарат, факоемулсификатор. Различни фирми предлагат такива. Те са малко фирми, 3-4 фирми. Аз работя, смея да кажа, с най-добрата, тъй като познавам всички машини за факохирургия. От няколко години в Западна Европа започна фирмите, направих така наречените лазери за хирургия на перде, които доста оскъпяват процедурата, но с нищо не променят нейните етапи на тази хирургия.
Единствено, един от моментите, така наречения капсулорексис, където се прави капач с кръгло отворче в предната част на лещата, на човешката леща. Един добър хирург това кръгче може да го направи с ръцете си абсолютно спокойно. Сега лазера го правил идеално. Съгласен съм с това, но това е вече един спор между нас специалистите, но да. Спомням си на един конгрес, че един английски колега каза какво толкова този апарат скъпява хирургията с 400 паунда. Тоест не оскъпява. Да. Добре, да погледнем една ваша операция и вие да ни кажете какво се случва, да успокоим всички, които си мислят, че това е страшно. Тук се вижда, че всички консумативи за операция са еднократни. Това е за спокойствие на пациента, на хирурга. За нас е много важно всичко да бъде абсолютно стерилно. Работи с диамантени ножове. Този микроскоп, който виждате, е един от най-съвременните в световен мащаб. Това е на фирмата Leica. Работите вие? Да, в случая работя аз. Ето, това е този капсулорексис, който казах. Тази малка ципичка, това е всъщност отвърче в предната повърхност на лещата. И пациента, както казах, опойката е само капки, 7-8 минути продължава цялата манипулация. След 2 часа отваряме окото и... Пак казваме, операцията е 7-8 минути. Да. Добре. И какво се случва всъщност? Какво правите на тази операция? Сега, в момента, това, което направих току-що е отделяне на те наречената хидродисекция, т.е. отделяне на тъканта на лещата от нейния капсулен сак, т.е. от обвивката й, за да може после по-лесно с вакуумосификатора аз да раздробя и да измуча тези лещени маси. Ето с тази машинка в момента се раздробяват и измукват лещените маси. Това е единия вакуумосификатор, който имам. Това е по-стария модел, имаме по-нов, който е последно поколение. Тук вече 8 минути са изтекли. Да, тук са изтекли. И това се случва след операцията, след 8 минути. Обикновено са усмихнати. Пациентите влизат оплашени, излизат усмихнати, обикновено така се получава при нас. Браво. Добре, за колко години се развие толкова добре? Кое? Техниката. Техниката, първият ми вакуумосификатор представляваше една ръбеста кутия, доста скъпа, доста трудно се работи с нея, но както и съвременните автомобили стават все по-мощни и по-лесни за управление, така и съвременните апарати стават все по-добри и предлагат все повече фантастични възможности на добрия хирург. Още веднъж специален акцент правим на това, че операцията е изключително бърза, без възстановителен период всъщност. Има си възстановителен период, но е съвсем поносим. Това е от порядъка на 2-3 седмици, не трябва да се дигат тежести, да няма рязко навеждане, което е нещо много натварващо. В случай не се налага... Единствено капки се слагат. Това, което говоря е за нормално протекли операции при нормални очи. Добре. Много често се случват очи, които да имат различни усложнения, които даже и болните не знаят. Едно от най-неприятните усложнения, които ми се е случило, пациентът си ударил преди години, не знае, забравял е. Слагаме го на операционната маса, оказва се, че неговата леща не е стабилна, т.е. има скъсани цинови връзки. Това са поддържащия апарат на леща, което изключително много затруднява операцията и е възможно да доведе до редица усложнения. Неприятни са, защото тогава се забавя операцията, по-трудно протича, но в крайна сметка с опита съм успял в голям процент от тези случаи да завърша успешно такива операции. Имаме и зрител междувременно да го изслушаме и ще спомните къде сте стигнали за различните. Слушаме ви. Искам да питам доктор Трошев нещо. Да. Питайте. Здравната каса поема ли някакви средства за слагане на леща? Това е една много болна тема. Здравната каса поема операцията, не поема стойността на лещата. Не знам какви са причините. Говореше се от няколко години, че ще се поемат лещите. Миналата година спомням,
бяха предприели предишното правителство нещо в тази насока, но както винаги не го направиха както трябва. Опитаха се да свалят твърде много цените на лещите на фирмите. Не се разбраха с фирмите и нищо не стана. В сегашното правителство изобщо абдикирало от тези неща. За в момента се поема единствено стойността на операцията. Леща се заплаща от пациента. Аз лично бих бил абсолютно съгласен да се поема изцяло всички консумативи за тази операция, но тогава тя няма да бъде 360 лева, тя трябва да бъде над 1000 лева. Колко струва лещата? Лещите са различни на различни фирми, които предлагаме, от 700 лева до 1000-1200. Има и мултипокалните са от 1800 до 2800. Тоест, това е сума, която трябва да се поеме от пациента. Точно така, от пациента, и това е такъв е рамковия договор. Още един зрител има. Слушаме ви. Ало? Слушаме ви. Ало? Да, чуваме ви. Искам да питам за старческо перде. Може ли да се лекува само с капки? Аз говорих преди малко, нали, за това нещо, тъй като до някъде се приема, че това са възрастови промени, т.е. нарушаване на храненето на лещата. Има различни капки, които се слагат, които да подобрят храненето, но те нямат някакъв забележим ефект. Истинското лечение на старческото перде всъщност е операцията примахване на пердето и поставянето на вътрешна леща. Това, за което си говорим в момента, така че може да останете, казвам на последната зрителка, за да чуете и още неща, свързани с лечението. Ние разгледахме един случай, при който идеален вариант, няма травми, няма осложнения и възстановителен период много приемлив като време и като поносимост изобщо. Започнахте да разглеждате случаи, в които има травма, евентуално. Да. И? Това е един от възможните осложнения, които ако човек не знае, че е забравял, че се удрал окото. Други неприятни моменти са, когато пациента има някаква макулна дегенерация. Макулната дегенерация, това е възрастово, да го кажем по-просто, възрастова склероза на ретината на човека. Пердето не ни позволява ние да огледаме очното дъно, да видим има ли нещо там. И много често се случва, оперираме, операцията преминава идеално, на другия ден окото не вижда, защото той има макулна дегенерация. А след операцията може да се види дали има макулна. След това вече виждаме очното дъно. Да, виждаме очното дъно, установяваме, че има това и за това окото не вижда. Понякога това е много неприятен момент, защото пациенти се сърдят, аз дадах пари, пък нищо не стана. Въпреки всичко, аз винаги търся вината в себе си. Значи, ние трябва така да огледаме нещата, че да сме сигурни да не надскочим очакванията на пациента. Ние трябва всички възможни начин така да огледаме нещата, че да сме сигурни, че той няма друго. Ако има друго, да му обясним, че това, което правим е за подобряване, но няма да достигне 100%. Просто доктора трябва да бъде, в крайна сметка, много добър психолог, много добър диагностик и да е сигурен в своите способности, това, което прави. И да се разграничи едното от другото. Да. На ниво превенция, ще кажем нещо и за глаукомата след малко, на ниво превенция, има ли храна за очите? Тоест, вярвате ли в антиоксиданти, в храни подходящи за очите, за продължителност, адекватно говорим за това, че да влияят тези неща? Предполагам, че е ясно, че да кажа, ако кажа не пушете, защото се увреждате очите, няма да спрете да пушите, нали, говоря за нашите зрители. Тъй, че в крайна сметка ние препоръчваме начин на живот, начин на хранене, но всеки човек сам решава как да живее. Ние сме длъжни, както и да живее той, както и да се храни, когато го застигне това заболяване, ние да можем да му помогнем по най-добрия начин. Но като цяло храната е изключително важна, не само за кожата, както кожата се променя с годините, по същия начин и лещата се променя с годините. Тъй, че е важно как сме се хранили, дали сме пушили. Какво сме пили, какво сме яли. Какво сме яли, да. Добре, зеленчукови сокове, плодове.
Каротидите, тези прекурсори на витамин А и на... т.е. витамина е прекурсор на каротидите и т.е. тези вещества, които са отговорни за зрението, чрез тях работят зрителните клетки в ретината. Те са много важни, но не чак толкова. В смисъл такъв, че ретиналните клетки имат достатъчно запас, за да им внасяме допълнително отвън. Не трябва да се прекалява с яденето на каротиди. Каротидите най-вече ги има в морковите. Нали? Това, което много често се чува, да ядем моркови за по-добро зрение. В организма има достатъчно каротиди и без да се моркови, те си ги има в зрителните клетки. Хубаво е да се ядат, но не чак да се прекалява всеки ден, по не знам сколко. Чак да го приемем като терапевтиране, т.е. нормално доза, нормални количества, без прекаляване да се взема. В процес на изложението, така или иначе, стигнахме до една недобра прогноза за глаукомата, говорейки, може би да кажем няколко думи и за нея, като информация. Глаукомата много често съм говорил за нея. Тя е, за повечето хора, тя е едно страшилище, защото преди се е смятало, когато ти поставят диагноза глаукома, това все едно ти поставят диагноза слепота. Това по времето на Ото фон Грефе, един от най-великите офталмолози на всички времена, може да е било вярно. Той е живял в края на 19 век, но за съвременните условия това категорично не е вярно. Значи, какво представлява глаукомата? Глаукомата е едно бавно и хронично повишаване в триочното налягане, което с времето води до унищожаване на атрофия на клетките на зрителния нерв. Затова и всъщност това представлява глаукомата. То не е заразно заболяване, не е нещо, което е свързано с храненето или така нататък на човека. То се е заболяване, при което се получава атрофия на зрителния нерв. Като основна причина за тая атрофия е високото очно налягане. Едното е хронология, другото си е заболяване. Някак. И ние можем да влияем върху това високо очно налягане. Тоест, това е основният симптом, върху който ние повлияваме. Съвременните лекарства, които се използват за лечение, те са в 5 групи лекарства, са много ефективни, особено последните. Трябва да ви кажа, че над 90% от хората много добре се повлияват от тези лекарства, използвайки ги във вид на капки, използвайки ги, те никога не ослепяват. Това вече ослепяването зависи от поведението, как лекаря ги следи, дали те са отговорни към собственото си здраве, дали слушат на пъсията и така. Когато капките не помагат, може да се премине към лазерно лечение. Съществуват няколко вида лазерни процедури. В нашата клиника разполагаме с такива лазери, които да лекуват глаукома. И когато не може с лазер или с капки, се преминава към оперативно лечение. Оперативното лечение трябва да бъде в по-ранна фаза. Не трябва да се изчакат напреднали форми на глаукома, защото за глаукомата има един постулат, че каквото вземе, тя не връща. Тоест, каквото вземе от зрението, не може да се върне. Ако ние оперираме при зрение на 10%, след операцията ще се остане 10%, но няма да прогресира. Значи, за това не трябва да позволяваме да пада зрението. Трябва в по-ранен стадий да се преминава към това лечение. Имаме още един зрител, да го чуем. Слушаме ви. Слушаме ви. Ало? Да, чуваме ви. Аз ли съм? Вие сте. Чуваме ви. Доктор Трошев, от много време боледувам от блефарит. И не мога да го излекувам. При много лекари съм ходила, пречи ми, но не мога да го излекувам. Може ли да ми кажете, лекува ли се и как? Блефарита е едно много неприятно заболяване. То е сравнително леко заболяване. В смисъл не уврежда окото. То е възпаление на миглените ръбове на клепачите.
Но е неприятно, защото обикновено протича хронично и като всяко хронично заболяване много трудно се подава на лечение. Има основно се лекува с капки михлеме, но има и разни физиотерапевтични процедури, които може да се пробва да се правят. Даже на последното изложение в Амстердам видях една машина много интересна, която прави масаж на клепачите едновременно с пуща ток и така нататък. Физиотерапията е нещо, което ще повлияе добре, да кажем, на зрителка. Защото това е възпаление всъщност на миглените ръбове и на железичките, които се намират там. И целта на този масаж, примерно физиотерапевтичен, е да изтисква тези лъжици, да не се задържат секрети и така. При възрастните хора, предполагам, че госпожата е на възраст по гласа. Нали, там има и самата кожа е предразположена към такива неща. Трудно е, но трябва да се види така, нали, не може без да се прегледа, да се каже кое ще бъде най-подходящо при нея. Да, хубавото е, че има варианти. Има варианти, да. Така че при евентуален преглед доктор Трошев би преценил как точно да направите лечението. За глаукомата казахте, че колкото по-рано, толкова по-добре, защото няма връщане назад. Стигаме пак до момента, в който трябва да се прави преглед още при първи отклонения, които ние усещаме субективно като отклоненията, оттам нататък да се задвижат нещата по възможно най-бързия начин. Най-честата причина за слепота е другия акцент, който направихте за глаукомата. Или не съм го разбрала вярно. Смята се, че катарактата е най-честата причина за слепота. Да, но тя е за обратима слепота. За обратима слепота, да, защото добре. опирайки не възстановяваме зрението. За необратима слепота на едно от първите места е диабетната ретинопатия. Тоест, това са ретиналните промени, които се получават в резултат на диабет. На второ място е глаукомата. Глаукомата е и съдовите заболявания също. Глаукомата, другото важно е, че тя се казва тиха глаукома, обикновената глаукома. Тя много често съчетава с перде, с диабетна ретинопатия. Задължително трябва да се мери при всеки човек над 40 години вътрешното налягане. Това преди профилактичен преглед? Да. Съвременните апарати, тези, които са с безконтактни тонометри, го правят много лесно, много бързо. Малко е неприятно, едно духване се получава в окото, но не е нещо, което да не може да се изтърпи. И го препоръчвам на всички хора, които ходят на очен преглед, да изискват активно измерване на вътрешното налягане. При нас го правим, но просто може би някъде, ако лекар е бърза или нещо прави, да го пропуща като момент. Добре. Вие в кои дни работите в Стара Загора? Във вторник, четвъртък и петък съм. Вторник, четвъртък и петък. Само. Надявам се да не ги редуцирате още. Не. Добре, благодаря ви, че бяхте гост в Зона Здраве. Едно дълго чакано гостуване и резултатно. Да, сигурна съм. Това беше всичко в Зона Здраве за днес. Бъдете здрави, бъдете усмихнати, бъдете щастливи. Един прекрасен декември. Ви пожелавам.